години чакахме, много време искахме да прегърнем наше дете. Всяко момиче и момче заслужава да има дете, да станат родителите. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички радваш къщи всички. Няма радост по-голяма, наследника на тати и мама. На бял свят се появи и живота ни промени. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички да ни гушкаш всички. Наследника на тати и мама, на бял свят се появи и живота ни промени. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички да ни гушкаш всички.
най-красивото бебе. Аз обичам само тебе, с малките очички радваш вкъщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички да ни гушкаш всички. Къде е Аги, баба? А, баба? О, Ренка! Мерси! Ето да, мамо. Постъпи, аз постъпих в никакъв случай. Але, давай, постъпите ни. Идва се сега, заедно се качва. Къде е Аги? Къде е Аги? Але не ми е. Браво на вас, браво на вас! Браво, браво! Браво, сме по-млади. Най-млад, най-млад! Чекайте, обърнато. Това направих вчера на веселата. Хайде, какво е това? Още не. Ама не сте. Бабата сега че... Бабата нема, аз съм намерила место. Най-малко. Искаш ли помогна? Дай чонка, баба. На всичките и нашата са. Айде, бабо, вземи си. Си, заповядай. Айде, за бебето. Ей, малки,
Антоне, отговори не иска да яде. Да не се изсавиш. Има ли тук? Няма. Пет там на плейката, че да си ги да не знам, защо не чай. Първо посещете майката. Идете и... Айде целувка, бе! Не виждам целувки! Айде сега, щастиво! Живо и здраво да ти е! Благодаря ти! Живо и здраво! Айде, чао! Ето и документите за кой са текстите. За мен, за вас. Добре. Не е така, да, бе. Айде, браво, сате. Не плачи. Да плачи. Не, ти, не. Дай ли чутки, бабо? Дай, бебе. Айде, дай го да го видим малко. Оле, Боже. Я си ти питам. Айде са. Не, бабо. Айде, виж как ще кажа. Айде. Какво би се, че си майко? Да, бе, тате, бебе. Гладене! Гладене! Иска папи. Браво, тате. Не. Айде ти, айде ти. Аги! Не, аги, тате. Аги му ви, вече го е кръстила край. Аги! Не, така. Не, бабо, че го бира. Стига! Стига, тате. Стига, мани го. Айде, той Не че почива малко, бебето. Да почива малка. Але, бебе, заповядай. Айде, шефе. Свет. двамата. Кръстила го е вече, да, баба чуните на тебе. Дайте, браво, тате. Айде да те плаши ми хубаво. Благодаря ти, чунка. Айде да ви подай цветята. Излезат ли хубави снимките? Да. Ама ти си първи очицки на дълго. Ама ти си много хубави. Виж, тай страната. Не спи. Крашни си вече. Крашни си вече. Кой че дойде да се снима? Айде, чичето. Благодари, бабо. Майде, чекай сега.
Много други работи. Не, така не. Айде, Мишка. Той е лъжи. Дай ми. Дайте на детето да го цунка. Не е така, не е така. Не е така, не е така, не е така, айде. Сега ще те хапнем, сега ще те хапнем. Айде, виж. Вие ще го вземете. Йоанна. Не ме ръка на тебе. Антон, дай да свалим някакво сигурно яко. Така си хубава. Така си хубава. Айде да видим. Айде спомня. Йоанна, ма гледай на тук на бабата. Ще се не за друга. Аз се разсърди. Вече. Айде, туни. Иска да цока, да значи колетници. Той е гладен. Друг има ли? Има че детето с... Хайде видим сами. Хайде да ме Ела с пичичи. Ела ли? Дай да свалим някакво. Айде кушки бебето. Айде, нати бебе. Айде бебето. Щастлива е. Да. Как? Ръката долу. Купи е кипче. Виж тук. Леко бабо, не му пиве гладичка. Да, ба. Сега. Стига. Стига, Йоанка. Йоанка, ел бабо. Ел Аки са наси. Дай. Браво, бе! Браво, бе! Ой, ще не си ти приятелка, виж как си ти. Браво! Ти си забравите. Много борци откачи. Които леки си живи здравата и са радостни и здрави какво да? Искаш ти да го пущаш? Не е много, дай да си да го пущаш да се слива с него. Нека първо делото. Чакай се, че вам. Вие не вземате? Васил, който много Аз. Васил, вашето това.
търси по-настрана. Ако носите. Айде. Ето с него, момчета, манчета са. Да съберем да се направим. Чакай, ще я дам. Готово, снимали ли? Айде сега и мене с всичките. Айде. Тука, баба. Айде, с кай. Дай с кай. Тука, баба. Да ми намога Седи така, седи долу. А така, Ивен. Айде, седи долу. Мене гледай. Айде. Хайде, готови ли? Айде. Готово си. Айде, стига до. Айде, стига. Я все така се виждам още. Не се затваря. Ой, не се затваря. А чому ти казахме, че пътя? Къде врубиш? Иси! Оби, мамо! Иша! Айде, мамо! Тате! Тате! О, тате! Какво? Добре, тате! Къде са ви? О, тате! Какво? Да, дай ги бабо на стрим. Антоне, как се оплата? Айде, качва се отзад. Аре, ти се качиш тук с нас. Айде, Анка. Ти тавано снимаш. Не, качите, ето до дали ви след това? Айде,
Другите къде са? Виждам антифрите, мога да отворим капачките. Ама тъмно не се вижда. Ма отворили? Не мога. Сачи какво? Не мога да отворим капачките. Айде. Дай ти отчекай, Крис. Чакай, не бързай. Стой. Айде стани, ма, размърдай се. Ей, айде да говорим дома. Бабо. Има бебе? Има бебе. Да. Колкото била така. Къде го? Някои от децата сигурно. Може го тук. Да, свали ме. Йоанна, какво направи бе тът? Направи камерата, бабе. Айде, че говориш ли? Леко, мамо. Андони даде за алкохол, че дойде баба ти, няма какво да си пили. Е, сега. Скара долу без алкохол. Леко. Дай да ми направи така. Чекай да ми стотинки да му дадем. Да не само жълти. После ще ми се кара, че съм му дал жълти. Айде да си като тия стотинки здрав. И ето да парички да учиш. Да стане голям ученик. И за банички да има. Айде, баба. Айде, бабо, не чекай. Не се страмувай. Айде, бабче, да си лежите здрав като стотинките, а с тези парички да следваш, да станеш прокурор. Мами. Добре. Бегай, Кики, бегай там. Е, ти железници да си здрав като тех. А това да си купиш една бунка като порастеш. И така става. Да, бабо, може да слушах майките да те разпускат, баба да го види. Леко, леко, мамо. Манецкия, пиц, теготе, целце. Не, ти заспали бе. Чакай, събуждай се. Ето и Хриса. Ето и Йоанка. Кажи на баба ти така. Баба Катя. Ето. Всеки завърих си подарък да си даде. Леко, мамо. Леко, мамо. Не, чукаш бе. Внимавай. Те сега че не хапам аз тебе. Не, бабо, да си купиш сън. Чакай, тук имаш стотинчета. Те така. Ще купиш сън да си... А? Да излям като стотинки.
Да е здраво като железото, като стотинките. Да е порасне, па да му се радваме. Па да... Дай да го гушнем сега да го види баба му. Лили Боже, Лили Боже, виж колко е малък. Гледай го. Виж колко е малък. Това ми е номер телефона. Леко. Ето, Моля те за бебето. Моля те, играйте. моля те. Побиваме. Лили Боже, какво си ми сладичко, какво си маничко. Какво си сладко, какво си маленко. Ето Иванка, ето. Дай на баба целунка, на мен. А ти на бебето. Не го стисни, не бабо, с ръчичките не. С ръчичките не. Айде. Зато затвори телефона. На баба, пицо, манейцо, ето го. Дай си здрав, дай. Айде. Дай на баба. Спи, бебе. Внимавай да не го настъпиш, бебе. Андончо, дай майко този комплект там да го отворим да... Ето стелиме тук. Ето сложим. Вземи ли си? О, бабе! Кое бе, бабче, бе? Чакай се. Какво ще да сега да... Величко си забрави. А, дойде. Готово. Ето и. Леле на папа, момчето, Боже, Боже, имай си костюм. Леле. Трябва ми, защото няма малки памперс. О, Лили Боске. Къде ти я дали сутринта? О, ти баба. О, ти баба. Бабо. Защо, бабче? О, ти бабе. Бабенце. Ти си, бабо, ти си голема, разбираш. Моля ти се, махни се. Да пусна. Ева, я виж, ева да изкараме на бебето памперс. Нема, бебе. Няма спокойно. Баба, какво е? Ти Кеона тук е тичиш, че ме раз... Махай и тази чувак и нея че саква. Ето, гледай. На него на една турбичка искам да му събирате памперсите, без да му го върнете през вечерта. Разбрахте ли ми? Баба, ти утре почивка ли си? Да, бабо. Нали каза 5 делица стоим при тебе? Да, бабо. Е, сега да оправим бебето, бабо, и отиваме на пазар с теб. Много сме. Нека да го полицията. Има сок. Ти си пали? Сипали с... Криси, ела на тук. Ела. Андо! Защо, Андо? Андо! Нека да го снимат. Андичко, ти спази пачен. Мале, ти ще потънеш от тия бе, бабе.
Мама, баба те облича, бе, какво ревеш, бе? Да ти чуеме гласа? Да. Малките ръчички. Виж, не дам да му сочи. Ако там не му е слагала сами. Оти, бабо. Оти, бабче. Оти, бабо. Оле! О, Боже! Оле! Да, бабо. Айде, пусни. Точи ми се на главата. Не, тук, че стоиш, няма да ходиш при бебето, тук, че стоиш. Тук. Тук, виж, ние как стоиме тук. Тук. Няма да ходиш там. Не, тук. Виж как гледаме всичките бебето от тук. И мама сега ще седне да го нахрани бебето, да не плаче. Няма да се качва отгоре. Айде. Не, баба. Айде нахраните го и... Дай баба, майка му да си му даде да папа. Криси! Иси! Благодаря. О! Мама. Стой, че снимам.